И здравейте хора, в днешното видео правим втора част на стигаме до Insane 2, с Insane. Реално в момента се опитаме да стигнем по-надалече от Insane. Нали, Insane 2, 3, така нататък. Аз не знам колко съм стигал. Insane 3 съм стигал. Добре. Нека да започваме, като никакъв шанс да игра с кит. Але за малко да цъкна да почвам да игра с кит. Опа, ето е ни така. Първата игра от Insane 2 започваме. Значи се опитаме да снимем Insane 4, да снимем рекорда поне. Ако въобще има Insane 4. Аз не съм стигал. Където ще се стига. Insane 3, ако не се лъжа... Не знам дали в момента сме с това жълтото, но... ако не се лъжа, жълтото е точно това. Нали на Insane 3. Опа, лагна ми, добре. Или нещо, значи, или сега е това там, където роботът става червен и после жълт. Или е това, където, или е следващото такова. И после май е бял. И това е. Майко, на спами 3. Защо ще спамиш, бе? Ще спами. Не иска да спаме да не закипим. Едгар изчека. Добре, кой цъка Едгар на това? Сега да ти го даме, защото реално си пак имам пауър къпове, да. Добре, просто ги убий тях никой. Добре, мечката ми ще ги убием. Да, сега става червен, но не знам дали става в този рун такъв... Това беше... би трябвало да става. В този рун жълт. Не знам, нямай ни най-малка представа. Поне спечелихме. Да, започваме с втората игра, която Insane 2 вече... Да, Insane 3, да. Тоест в момента игра на играта, за която ми е рекорда. Тоест ако в миналата игра не е било, нали, там, където става, нали, жълт или нещо такова, в тази игра е със сигурност. Така че ако сега победим, си минавам рекорда. Ще срана цъкам бос файт, но сигурно е било 2020, защото 2021 последно цъках сериозно бос файт, не е така колкото идвам някакъв рекорд. Обикновено се пуска в почивните дни. Би трябва да е всяка седмица. Но явно съм направили вече един месец, защото хората не го цъкат много или нещо такова, не знам. Мисля, въобще, какъвто и да е такъв мап не съм виждал отдавна, нали? Бос файт, каквото и да не съм виждал отдавна. Това да не си спомням. Бос файт, Робо Ръмбъл и там... За това се сещам. Иначе то се шива на робота. Не, аз мисля, че ще успеем. Да, ще успеем. Реално тази стратегия си е доста добра. Чете в миналия опит също ли играхме с Едгар? Защото аз нас нещо малко се обърках и си помислих, че играем един и същи рун от миналия, защото пак имаме Едгар. Добре, спечелим. Окей. Не стигна до последното си. Да. Минахме... Второто да стигна.
До третото по-скоро не се, защото... Той е на второто. Добре, минах си рекорда официално, дай да видя. Оф, майко, що винаги цъка на трофи рода? Добре, бе, това сега ще ми... Сега, реално, всъщност, не знам как точно го прави. Дали ми е показал, че съм стигнал до Insane 3, защото съм стигнал до там, или защото съм победил там. Не знам, ако е трябвало да победя, сега ще видим. Продължаваме. Еми, 100% не е безкрайен, защото това какво толкова... Мисля, той е единственото нещо, което мога да го правят е да му вдигат силата е така за 10 000, което не е и толкова много. Мисля, ако имаме предвид, че хипер голямата част от броерите бият средно поне 1000 демидж, може да си направим сметката, че с 10 удара може да го... Опа. Добре, благодаря на гличовата система на Brawl Stars, че ме спаси. Защото буквално... Мисля, аз би трябвало да... Там трябваше да умра. Но благодаря все пак на гличовата система, че ме спаси. И сега тук пак ще наспаме 10 милиарда бомби. Мали! Малко трябва да сме на мечката малко. Ако тази Амбър не се включи и не направи нещо, сме за никъде. Разбирам, че аз не съм много добра, но ти се опитвам по някакъв начин да го правя. Да. Но все пак Амбър всичко. Добре, хора, може би това ще е рунда, в който или няма да успеем, или ще успеем, но на хипер малко, защото то сам ще наспаме 10 милиарда бомби и няма какво да направим. А след една минута е това големия червеня, който стигнеш до червения става лошо, понеже не само може да гърми с такова скобеше. Не само може да гърми с тези бомби, може да гърми с тези ракети или рокети, аз не знам. Ракети. И хубаво е на PowerPoint да ги събира само един в случая аз, защото имам най-много PowerPoint. Защото ще бия повече, или не знам. Значи, или да имаме горе-долу равни PowerPoint-ове, или да имаме, или... Не знам, аз съм автора. Това съм се безмислил. Един път когато играх на Brawl Ball. Спомняш ли мечката не може да замине. Слагаш я, тя ти си пълни супер, тя може да умре, но ти я съживяваш. И не, това не ми харесва, това не ми харесва. Но паленка, не са замина. Ако си мислех, че си заминал преди малко, сега да си заминал наистина. Добре, поне имам 10 пауър. Опа, help me. Робот, дай малко да поговорим. Робот, не. О, добре. Не може тук да го загубим, не може. Трябва да минем рекорда. Просто бяга и... После ще проверим за световния рекорд, колко я знам, че няма никакъв шанс да сме го подобрили. Но защо пък не, омага, за малко да умра. Даже има някакво... Какво? Не. Чакай. Само аз съм зли останал, бе. Добре, някак се разпъна амърката. Имам чувство, че няма да успеем. Help me. Много малко съм в живота, съм постоянно. Просто трябва да се спамиш мислите. Не ми умря. Трябва да се спамим мислите върху робота, абсолютно всичките ни, иначе нямаме никакъв шанс. Как мога би с една ракета, ред? Не. И след малко събирам почти. Добре, някой да вземе повече. Добре, ще успеем. Дано успеем. Имам мечка вече, отново съм сам, че ти спам. Какво бе? Какво стана? Не! Ако си бях сложил мечката, сега това може да ни рискува цялата игра. И това ще го направи 100%. Ти те надолу бягай. Моля те, оцелей.
Моля те оцелей. Амбър, така че след малко ще спавне, не може да бъде добре. Ще оцелете 5 секунди, нали? Ще оцелете 5 секунди, моля ви се. Амбър, моля те се. Чете, моля те се. Добре, спаваме иската да се получи нещо. Да успеем. Абонирайте се за канала, Ще защото видим. на 5 лайка ще направим следваща част. Не, защо? На 1%. Това не трябва да става. Не бе, брат, трябваше да стане на 1%. Гледай Амбъра! 7 пъти е умряла. Ето и аз не съм много назад. И ние ако се на дамата сме умрели 7 пъти общо. Ти си умрял 2 пъти, аз 5, нали? Аре, бе. Добре, ще играем, може би последна игра, сега да го победим. Да. Защото да си минем рекорда и после ще видим в Google колко е и ние ще се опитаме да го... Да, ще се опитаме да го минем, но съответно в следващото видео ние ще го заснемем, ще се го качим утре, но сега нека да започваме. Добре, Джес, Джес, това е доста добър разбор. Джес е доста добър разбор. Сега в момента, значи, ако го просто трябва да го бия преди червеното, защото 1% наистина винаги става така. Ама винаги става така. Значи трябва да му набием поне 50%, докато е още нормален или лав. Или не, 50% докато е нормален поне според мен. Защото иначе стане възможно после. Лилавото не знам. Абе ще видим как ще го направим. Даже трябва повече от 50%. Когато Джес се напълни супер, ще бъде доста добре. И особено ако е с Star Power, който беше там с всеки стрел се хилва и търета. Мале лагва много. Имаме шанс да имаме 50%. Ние май парено започнахме по-добре, нали? Нямам се. Сега това работче ми се струва много малко. Нова мечка. Казваме мечка, да не го разбираме. Заминава. Да, иначе, сега се изглежда мъничък, реално. Аз имам чувството, че ако сложа две мечките на нита, буквално ще го изкина. Имаме някакви шансове, само ако този... Умре ли? Умре. Не е добре. Почти 50%, но пак става. Оставаха ни 47 сме набили. Какъв е този лак? Добре. Аре, бе, човек, какъв е този лак? Не, ама сигурно с този лак може да умра. Буквално ми няма нищо на интернета. И имаме шанс. Аз обаче за мен няма шанс. Еми с този лак наистина няма шансове. Бре, се с другия Star Power, който какво толкова прави човек. Кано бие хипер, не съм сигурен колко ще направи, но май бие малко повече демидж. Колкото обикновено или нещо такова. Добре. Абе, хора, има шанс. Ако му набием още 10% и така, може да успеем. Мисля, аз бия по 4000, значи, мисля, би трябва да бият... Не! Мечката ме спаси. Това е идеята. Добре, омага, имаме шанс. Чакай мали за мечката, съм сама аз. Съжалявам просто тези работчета. Съжалявам, че съм... Да, знам, целта е и ти да оцелеш все пак. Добре, гига чатбот. Разбираш ли? В момента сме с гига чатбот, а после сме с гига
дига Като чат. 2 франка, брат. Можем да ги убием. О, мага! И този път доста по-добре. Да. То беше заради джесто, Рян. О, мага, много пъти съм брал. Окей. То беше Рян заради джесто. Защото джесто е доста добре за този мап. Нека сега да погледнем какъв е световния. Рекорд. Хора, сега цъкнахме на някакво видео, реално потърсим в Google и то ни излезе. Insane 16. Би трябвало да се води, да, значи New World Record, да. Значи Brawl Stars Boss Fight Insane 16. Insane 16! Не мога да се обясня. Май няма да успеем да... Не, то, че няма да успеем. Даже се чуя нещо, what the fuck, Insane 16. Как е възможно? опитаме, ама... Не, Insane 16, дори да може да го достигнем за по-малко от 3 часа, няма никакъв шанс. Ама А дори нямаме толкова и свободно време. Да. Значи те какво го правят? Аха. Добре, разбираме им стратегията. Просто спамят супера на крол с хайпер. Изчакай малко. Хайпер чарджа на крол как е толкова дълъг? Или това... Не, чакай. Добре, значи, самата идея е с Бой Бел стрелят и явно Крол просто се събира супера и после, не с хайпер чарч, е с като на малко живот и после просто влиза от страни на бота, докато Бого е стърнал и в първоначалния с хайпер чарч, после не и така му спами много супери. Явно така го унищожава. Добре, значи това може да го направим някой друг път. Не е в това видео. Да, не е в това видео, а пък и сега трябва да купуваме хайпер чарджа на Крол и други неща, така че Не мисля, че... да, може и да не успеем. Но ако искате още такива видеа, просто пишете долу в коментарите и на място. Предлагате идеи за видеа, ако се гледа нещо. Да, по-различно. Това просто ми слезе така на ума, реших да го направя. Пак И- ще е готино. Да, така че на 5 лайка правим част 3. Да, бай-бай. Бай. Другар. Даня Студио Дистрак.